Чев, че си на победа и мнението ви първо, разбира се, за този двубой. Аз вече го казах и долу. Ако трябва да бъда наистина честен, смятам, че излъгахме този път противника, но това за мен е още по-голямо майсторство. И това говори, такива мачове се изграждат още повече характерите. Иначе за борбата, за желанието, за себераздаването, излишно да го споменавам, всеки път го казвам пред вас, познавам ги тия момчета вече достатъчно добре. И ако можем още малко майсторство да прибавим, можем да развием отбор още. Но чисто сърдечно, този път щастието беше повече на наша страна. Благодарим, колега, въпроси. Чавдар Златев. Господин Купчев, не смятате ли, по принцип знам, че не говорите за съди, но ако не бяха те поне 3-4 не съществуващи за съди, които бяха вдигнати, резултата може да бъде доста по-рано от наша полза. Знаете ли, че... моля те, моля те, направо ще кажа нещо, което ще съжалявам после дълго време. Моля те. Други въпроси, искаш, колеги, да. Да говорим после, като свърши. Други въпроси, колеги, ако имате. Не е физически проблем, ако почна да приклякна в един момент, някаква контузия или нещо? Ми, той почувства някаква болка в, след мача в София и явно е дала отражение. Други въпроси, колеги? Но, той е... Той се така въплащава се в тая обща картина, за която казах. Желанието му е достатъчно добро. Може да развива други качества още, но като желание смея да кажа, че пасва добре. Видимо са желание, мисля, че в един момент може. Да, то е желание много. Аз имам желание за много неща, но само с желание. На каква се задължа според вас? Аз поне имах усещането, че те са уверени, че ще бие. Кои? Имам чувство, че Берлайте са уверени, че победят. Това казах. Това се опитах да кажа, ако не сте ме разбрали. Значи, това желание за победа и в такива мачове, в които е ясно, че отбор е с не по-лоши качества от нашите, с не по-лоши футболисти от нашите, ние тук бяхме с като желание малко повече от Литекс. И това е... нали, разковничето, което ни донесе 3 точки днес. Тия момчета се раздават не само в този матч. Каквито и критики да чуваме и да чета, и на каквито идиоти да и олигофрени да четем изказванията, за мен е това е истината. Като желание, като мотивация, никакви забележки нямаме към момчета. Ще съхраним ли това желание на другата седмица? Ами то не е от днеска за утре или от преди 2 седмици или от преди 3 седмици. Мисля, че доста дълго време стана, тъй че той ми е най-малкия проблем, да ви кажа честно. Това е най-малкия проблем. За мен е сега другото по-важно – възстановяването, дали има контузии, тренировките през седмицата, а за това даже не говорихме. Ако ви кажа колко пъти съм говорил за желанието и за мотивацията, това, което и на вас ви е направило впечатление тая седмица, и по начината, по който говорихме, сигурно ще ми се смеете и ще кажете, съвсем друго трябва да бъде. Но начина, по който реагираха тия момчета, пък доказа другото за мен, че са истински. Други въпрос, колеги. Последен въпрос. Спомням се на една пресконференция, казахте, че за Станислав Костов очаквате в даден момент да отбиваш и решаваш гол. До сега все още не отбиваш. Чакаме го. Казвам, че вкара ваше гол. Ваше се включи, моето мнение е отлично. Той се включи, ма не е вкарал гола. Но, мисля, че много се помага. Чакаме. Окей. Дуа център.